човека даде на мен да кажа. Баща даде на възрастния човек. Не се викаш от тук. Баща на възрастния човек даде. А на мене не ви даде. Знам кой е. Всеки ден се тук знам кой е. Защо дадете на възрастния човек, а на мене не? Какви процент? Това си ти. Така ли? Кой го плаща? Така ли? И ми отказваш. Аз повече за тази кауза няма да си мръдна пръста. Ясно ли е? Така. Също и твоята кауза ще прекъсне. Аз ще те науча тебе. Каква не ви харесваш на мене? Че всеки ден тук се изказвам и защитавам каузата. И идва един циганин тук и отказва да даде една фланела. На мене никой не ми плаща. Много съм добре даже. Искам да разбера защо на някои хора дава, на някои не. Ама кой е този циганин да ме хареса и да не ме хареса? Да дадам фланелки. След като... Ще ми кажете, коя е каузата за нещата? Моята честна кауза е оставане на правителството на Орешарски и оставка на президента Плевнелиев. Защо на Плевнелиев? Ами защото Плевнелиев не е на ниво. Конституционният съд излезе с решение, аз съм юрист, излезе с решение не само, че изборите са законни, но и правителството е легитимно. Президентът не съумя да бъде на това ниво. Придържам се към цивилизационното решение на Конституционния съд. А защо? Кой има панелката с това, което се случи сега? Ами защото искам да разбера дали този чук, дали тук наистина има платени хора. Защото аз от първия ден съм тук, господине, боря се, изказвам се, дера си гърлото и не ми е приятно да видя, че действително има някакви хора тук, които не са ми съвсем ясни. Според вас има ли платени хора? Ами не знам, почвам да се замислям, може би да. Може би да. Господине, мога да докажа, че съм добре със здравето. Да. Значи... Вие считате ли, че сте достатъчно много хора, за да ви чуят? Аз разчитам не на тази форма, уличния протест, а на подписките. На подписите на обикновените хора. В интерес на истината защитавам наистина нуждащите се хора в България, а не разни пишлемета тук, където ще се правят на важни, ще разменят фланелки и не знам какво. Вместо да си съда при внучето, аз съм дошла тук и накрая се оказва, че може би не всичко е така, както мисля.